Единственото, което не трябва да допускаме, ще кажа нещо, което винаги съм го твърдял, Македония не трябва да влиза в Европейския съюз. Влизането на Македония в Европейския съюз ще бъде много тежък удар за България, тъй като това, което сега те го правят в последните 40-50 години в международен план, ще бъде институциализирано най-вече по отношение на идентичността, която е българска идентичност, те ще я присвоят. Сега вие ще кажете, ма това не съвпада с нашето европейско поведение. Няма да го кажа това нещо, защото аз също смятам, че колкото повече се остави извън Европейския съюз, толкова по-лесно. Нека да гледаме какво е решение. Инфилтрацията на македонизма в македонския етнос, който между другото е само 1 600 000. И намалява. В чисто демографски план, албански се увеличава. Единствената ми надежда е, знам, че това не звучи конструктивно, не звучи политически коректно, дори бих казал и цивилизационно. Единствената ми надежда е да наделее албанския фактор. Наделяването на албанския фактор демографски, като заплаха за техната македонийска идентичност, друг начин няма. Влизането на Албания в Европейския съюз, това ще помогне на този процес. Ще ускори този процес. Да?